И после ще вземе 10 или колко, 12 минути. На бръската на бръската. Това на бръската. Ето 10-12 лева, 15 лева. Ще вземе 10-15 лева. Ще чува ти. Ще купи нещо за ядене там. Баба си да прави съдието. Тя прави нещо за ядене. Прави майка ги тук. Аз не знам. Всякаква лутинча всеки твърди. Ето Тя прави. кой ми трябва? И ще направи една хубава манчичка, тя обича мисъл, така ти прави една хубава манчичка. Зайката обича ли? Не те затвора да го това. Татко ще вземе някакъв половинка. Аз това се чета да. Oh my god! Аз ще направи една съседни и ти там ще играеш с децата. Ще чуваш на бодото децата, са там. Сега, хората казват, да лашкаш, че са очите бъркаш. Те твоите будки очи, сега, бе. Те го правиш там, ще би, ще видиш. Ще би там. Какво правиш сега? Какво сега? Тогава няма да го разтеби тогава. Той го с баба ти ли с мен? Се сърдиш сега, аз знам. Сигурно това. Виж колкото сега ти говоря сега. Там ще ти на Роса. На центъра. Там на масата, на скамейките, сянката хубава дебела и пък крилата отдолу. О, Хасан, как да знаеш, че като се притесни сега за селането му. Ще седни ти, там ще спи биричка, ти ще идеш там с ладолец или пък нещо ще купи той сладко, там на тревата. Виж така. Няма да играй ключок сега. И си говорите. Зайката в затвора, бе. Говори си дойди. Той ти чичо на тебе, бе. Как го диви? Не знам, бе. Ще питаш татката. И ще чуваш при... Надай ми чикато. Не, спокойно. Нека бе. Как е с история на? Сега правилно ще... Малаладжията. Малаладжията, Сега прави ли нещо? Майка, дръж малко и там, дръж ма. Не мога там да държа. Хайде ма, кой да. Чакай да се опитам. Да, така ма. Не сгиби. Питле. Иди сега, бе, ебата с главата му пуста, ебата. Зайката обичаш ли? И после ще чувате за татко ти с морцата. Ще чувате за чето бъдно. Той има кон, нали майко? Има кон. Ще чувате после. Ама къде ще чувате? Не, за деб няма да чувате. То си има работа, че са. Чувате за трила. И да се пазиш там бъдне много зминила. Това дили за тия, после ще плача за хуите. Еми така ли? О май гад! Няма да правиш. Ще бегаш, ще няма да живеш. Там много трива има. Просто змините да хвилят в главата ми. Няма да чуеш. Той ще режеш трилата. И ще пълни, а потом се качваш на главата, ще търсиш трилата. Да се търсиш трилата. И той бъдеш къде. Какво правиш на джиме, че тук правиш? Чакай, лаш трилата. Цели в Германия лаш трилата. И оттам той ще даде тебе. Хайде, тради. И ти ще кажеш, хайде, дай, ще трябва. И оттам пъти ще дойде. Да прави джиме, да ходи се чудо. Трила, добре. И ще седнете, ще чуете после в дотината, в кадерето, не знае, там е кой чичо с глинки лицата, там. После къде ще чува, ти вече не знам, той ще каже къде ще чува. Да, Хитлер. Няма, там няма ще чува, ти такава не, мама, не, възписва и чува. И така. Зайката обичаш ли? Той чичо, как няма да го обичаш? Чувате?
глупо е. За ти бъркаш на хората. Аз те бият, така. Ти му ще бият, като правиш. Хитлер! Е, сега, бе, присъди. Ти се направиш, ще карам като мотор накрая, бе. Знаеш ли? Карам мотора. Е, сега, има сега, ще му пуска да му бият лагера, тук най-красивия мъж, бе. Списал сега, и ти са прити като мотор. Ти много ли тая това, майка голема? Искаш сега мръсната като обличам, казвам ти ли, бе? Е такава, аз искам обличам към... Ей, ти трябва врата ми сега, не? Присъди. Ти връмно ли си, какво си ли? Може да разбереш. Трябва да се намайка, иска си. Иска, бесим да му ударят, бесим да се успокоя. Аз го разбирам сега. Стига ли? Сега, ще удариш баба ти и на мъжи. Така колкото луда пулдаш, как? О май гад. Е, сега те, Джиме, няма да говоря това. Ти за колко ти разправям. Сега кажи сега, и ти какво ще правиш сега? Под вас мога да не да реши. Ти в посата ти, а ти в посата ще буташ. Ей, ги бабе. Ще кажеш, татко, искам да буташ. Стай. Хората за ти ще бият, като магари ще... Чезай. Хората ще разправят. Е така, няма да ще така да дупата го. Да да правиш така. Ще правиш така, ще се чуе. Майко. Чакай, не така, бе. Тя почва с красата, бе. Красата. Татко, че ще биете кам, ще видиш. Добре. Ще видиш как. Те вземи да пие много ракия за салатка, ще видиш това как ще би. Като правиш така, ще би. Няма да бъркаш в ушите. Ти гледа, кой ти бърка ушите? Няма да правиш това. А пък гледам и забуташ ти красата, да съди вътре. И те да го пишеш вътре с сладолет. Да го съди. Те ще правиш. Ете сега пак почваш. Кои за сега друго си говорим сега, като мъже си говорим. А? И ще имаш да предвид ляп. Лябас. Ляп. И крие. Да не забравиш хляба. Да, ще идеш. И ще чуеш. Тогава ти присъдието... Той е. Няма ли да чуят на изовирала? Мамача ще чуваш, ще чути мамач. Той се казва татко мамача. И при него ще чуваш. И той с децата му ще играеш там. Чичо, няма ли да чуят на изовирала? И после вече татко ще се върне от работа, той събота неделя почува. Той като началник на фабриката там. Знаеш ли? Така. И неделя ще чува ти за риба. Доразите се зура там, това ще. Той баче зура, той на татко ти зура. Той не пуска никой там. Ще чува ти, той има там бъдици и сега така ще върти. Така. Шип! И ще хърли. И ти сядаш след зура го, той ще купи една фафличка там, 12 стинки има фафличка. И шоколадо и той там шоколадо иде. И той вземи една половинка там на пластмасовичета, те въртиш. И ще чака вече. И той ще каже, Джиме, като падне, и ще скара. И ти си изполим, ще чакаш като ще гледаш. Так, падна се то, ай! Почвай, стега, вади. Две тържи да хваля си стига. После той ще ги чисти, ще ги вземи хубаво от водата, ще ги пържи. И вземи малко доматки ще вземи, от Иван Генчев. Краставите ще вземи, но това отгоре няма всяко. Зайката ще вземи. И ще седни. Значи дойде чудо ти Бодо, жена му, Жана. Тя ще дойде. Чудо ти ще дойде. Татко мамача ще дойде с жена му. И общо седна. Джиме, това време какво ти ще кажеш? Да ходиш и че добър. Къде си от Германия добър? Няма да бъркаш те вътре. Те стоиш си. Дода. Какво да прави Джиме? Отивам на училище и в къщи, спа и така. Ти какво да прави, Чучо? И аз отивам на работа с овцете. Къде? На къла. И ги бия в глата. Що бре ме харесва тази овца? Тряс! Тряс! Тъй. Те ще пият ракия,
Ти ще играеш с децата там. Чакай сега, ти ще... И... Той татко ще купи, нема сладко ще купи. Няма да се пресиняваш. Няма да правиш купон. Като бух се правиш. Той ще купи, аз знам. Той ще купи. Пърна фафличка му ще купи. Той ще се храни. С фафличка. И сладолет. Той много обича татко ти, аз го помня. Ракия с сладолет. Ти не тебе ще купи. Аз съм сигурен. Се няма да те лъжи. И ракия ли ще му да? Не, ракия няма да му дава. Стопчета продах на Иван Генчев. 10 цинки. Те хранилка студени са ти. Ти ще пиш студен, няма да пиш топли. Така да се сдържиш. Аз ще питам, той ще му каже. И само студени стопчета. По 10 цинки, 10 пачета, 4. И по 3. Ей в носа ти ще се пиш, в носата ти. Плаш! Айде! Той ще прави. И сладоледи ще идете. После ще чувате на морето. Може да чуете в Бургас на морето, или пък да чуете в Изура да скъпите. Аз съм ще чувам Изура. И че чувам Бургас. Далечи и на Изура до вас. Хвърляш гащи чувство. Ами те ми. Какво правиш, ме? Ами къпе са. Не е мръсна вода ни. Много ли е мръсна вече там? Там ни. Водата е мръсна от каналя жена мръсти с чупаш. Ами къде ще се къпи тогава в... Друг Изура има ли по-често? Няма да къпим. Ще да отива на морето. Еми тогава, защото така бабата много мръсна водата и змии има вътре. Си. Дей, това няма да чуш. Талашка. На морето заминавай. Ще чуваш на морето, ама там пък на пясъка, не знам. Много топло, направо пари. Дека. Това е шапка. С шашафа да... Не. Айде, бъдеш с шашафа и с водата На с шашафа. пясъка ще сложи чаша. В пясъка ще го взими. Значи така, що камалите ще я. Чуваш там. Там кой ще идеш на Бургас? Да знам. Или той ще купи от Иван Генчев ще вземе. Да знам, аз ще го измем, аз ще му кажа. Доматки, краставици и пипери ми идеш, тебе да болят. Фафли да ти вземе няколко. Бисквита да ти вземе, дай те синки. Зайцето ще краби един синджир за тебе. Аз ти казвам, ако ще правиш в Бургас, да ти ба синджира. Там какво ще идеш? Там Бургас. Няма, там скъпо. Там ходиш пазари. От Иван Генчев. Чими. По 4 банички ще идеш. На Иван Генчев всяка сутрин дават банички. Аз ще му казвам. Ама, ако искаш със сокчи, ама по-хубаво боза. Тя хранителна. Те не малки жърта и те мачкаш. Така ще правиш. Бозата не е хубава. Всяка сутрин по 4. По 4. Да ги пише мати Иван. Това на работа е сега. На парите се работи, сега на чесъна се вади. Добре. На парите какво правят, точно? Ами сега вече ти време от доматите. За втората репота почва. Ми тургат ли вътре работи? Домати... Зайкото пак ще води. Той няма да купи. Джиме, да тям хуя. Няма да купи. Той там ще ти докара черепички, течавини. Люп! Краставица ще докара такива Марули. Ти марули! Видели? Карате марули. Има. Ето там ще го докара. Ето, видели, няма да хачи фърти. Значи за морето добре сте. Само си чудишни женски гаши да те. Еми не става с чаршафа, Ама чаршафа на песъка се слагаме. До чорака с кимпоряки. Еми да знам, кой ще го види с чаршафа? Аз съм с прашки или пък с женски бикини. Аз съм О май гад! Чава си бачка. Дай ли? Имам. Тогава слагаш мъжките бански отсъмки. И ще кажеш на татко ти и той влиза с панталони. Той като пиян влиза с панталони. И хората ще се оплашат от... Ще кажеш, този няма гащи ли с панталони? Ще кажеш, тате, хвърли панталона. Те погащи и влизате вътре и ще се къпите. Ами ако влиза гол вътре? Гол, ще го бият. Не, морето няма змии. Вижте на плиткото.